днешния клип, както сте видяли по заглавието, извинете за малко. Така както казвах, както сте видяли по заглавието, днес ще ви покажа 20 причини как да се измъкнете от час. Така, да започнем. Първата причина е, първия начин. Госпожо, може ли да изляза? Вторият начин е, госпожо, ходи ми за туалетна. Третият начин е, когато госпожата попита: деца, кой ще вземе дневника? И вие кажете: аз отивам, и излизате. Четвъртият вариант е, госпожо, вижте, видях паяк. Трябва да изляза, не мога. Страх ме е. Признавам, страхлива съм. Госпожо, моля ви, пуснете ме. Госпожо, видях мишка. Госпожо, щупила съм си маникюра. Не мога да издържа така. Трябва да ме оставите да изляза, да си го оправя за около 20 минутки и се връщам. Госпожо, приличам на разплетена кошница. Как може да ме търпите така? Отивам до вкъщи за около 1 час да се оправя и тъкмо да си сложа нови дрехи. Госпожо, забравих си чантата в другата стая. Отивам да си я взема. Госпожо, забравих да си сложа червило. Не мога да съм на училище без червило, дори и грим нямам. Просто сутринта бях много заета. Пуснете ме вкъщи да си оправя грима и да се върна за около 2-3 часа. Госпожо, замръзвам. Толкова е студено на този чин. Отивам вкъщи да си взема топлият стол и се връщам. Госпожо, 2 ученика се сбиха и все още не знам кой спечели. Може ли да отида да видя? Госпожо, много ме боли вратът. Ще отида до сестрата да ми даде нещо. Госпожо, изключих си пръста. Не мога. Отивам до сестрата. Госпожо, докато тичах и си счупих токчето. Няма как да правя физическо, така че пуснете ме. Госпожо, тази до мен е отвратителна. Преместете ме или ме пуснете да си ходя. Госпожо, пуснете телевизора, в момента дават любимото ми предаване. Не мога да го изпусна. Ако го изпусна дори за секунда, започвам да пищя колкото магаре, след като са го застреляли. Госпожо, днес 2 ученика ме помислиха за... коя беше? За Лейди Гага и ми взеха учебниците. Нямам учебници. Няма какво да правя. Пускайте ме. Госпожо, вчера се сбих с една и много ме боли главата, защото тя ме удари си умрък по главата и направо ще припадна. Пуснете ме или ми сипете винце да си пина. Госпожо, тук май някой е пръднал. Беше ужасно. Пуснете ме да изляза да се освежа. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала ми, за да ми следите клиповете и чао!